живеете скъпички и прескъпички, наши абонатчета. Носим ви благата вест, благата пролетна вест. Цените на парното и на тока шоково падат. От днес стават почти символични. Да. Не ме гледайте така с широко отворени очички, с отворена устичка. Да, цените падат и затова спокойно надувайте парното на 6. Отворете прозорците, ако ви стане горещо. Не се притеснявайте. Ако пък ви е много топло, ами пускайте климатиците да ви охладят. И не му мислете, няма изобщо да се отрази на вашия бюджет, защото ние, парното и тока, сме най-хуманните, добри, ваши истински партньори в живота. Вече няма да има зъзнищи от студ пенсионери. Младите семейства ще могат спокойно да гледат своите бебенца, да ги къпят с топла водичка в отоплените бани и да ги хранят с топла храничка в уютните апартаментченца. Но ако все пак не ви достигнат малко парички, за да си платите дори тези малки, незначителни сметчици, не се притеснявайте въобще. Ние нито ще ви съдим, нито ще ви преследваме, а с радост ние ще платим вместо вас. Да, ето, аз ще плащам сметките вместо вас. Даже ще пускам парички във вашите пощенски кутии вместо сметки. Колко? 100, 200, 200, 300, да, 200, 300. Да. Ние искаме само да бъдете щастливи. Да, ние искаме да бъдете щастливи. Честит 1 април! Шегичка! Моля! Сега отивам, виж какви дебели и здравнителни сметки съм им подготвил. А истината е, че... Клиенти идат светли дни, ще вдигнем ние ток и парно. Ти втора работа почни, щом искаш да живееш харно. Ти толкова много ли живя? Какво са 30% срещу ръженерите и ти? А плащай бързо на момента. Бързо ти си плати, да не става дели. Ще те съдим до край, с нас не дей си играй. Ние сме вечно до теб, като сол, като хлеб, чак до другия век. Бързо ти си плати, да не става